Съжаление, груба грешка с догонване, спускане за една точка. Интересно съчетание, така добър подбор на елементи. Видяхме изискванията в артистичност, за динамики, който изпълниха. Доста голяма разлика в синхрона. Там как се процедира съдийски? Принципно първо наказанието е за формата, която ако не е перфектна, за отклонението от като градуси в формата, свежда се до малка, средна или голяма грешка, преценено от съдиите, разбира се. Всяка грешка в синхрона също бива наказана от изпълнение, всяко излизане от траекторията на пируета също се отразява. Общо взето няма детайл, в който да не бъде отразен. Но пък за сметка това е един много добър пирует, в който изпълниха момичетата, както и равновесие. Очевидно с гимнастички с добри физически възможности. Въпросът е на изпълнение, да. Самият момент на изиграване. Водещите отбори стартират с приблизително еднаква стойност заложена и вече изпълнението е решаващо и при ансамблите най-вече. Да, този хват на топката също бива така санкциониран. Жаргонно казано грабене. Искат съдиите да прилагат. 22 550 е оценката на Япония.